Здравейте! Аз съм Ивелина, а вие сте в YouTube канала на Miradex. Днес ще ви разкажа за всички предимства на оградите Miradex. И така, имаме 5 модела метални огради, които ще задоволят и най-взискателния клиент. Това са Atlas, Sigma, Pyramida, Tisa, Symmetrica. Всеки от моделите има свои собствени характеристики, оригинален дизайн, цветова палитра и особености на монтаж. Всички продукти са произведени от суровини, доставени от заводите на южнокорейската компания Dongbu Steel, световен лидер в областта на металургията. Уникалността на всичките модели е, че са изработени от висококачествен метал, не променят цвета си с времето, не избледняват, добре циркулират въздуха и са много устойчиви на климатични условия. Първо ще ви покажа стоманените листове, които се използват за изработка на тези модели огради. Произведени са в Южна Корея и се доставят вече боядисани. Предлагаме много видове покритие с различна дебелина и текстура. Асортиментът включва голям брой различни цветови решения. Дървесен принт. Имитира естествено дърво и имаме няколко налични цвята. Каменен десен. Имитация на стенен матов гранитогрес. Мат. Покритието е гладко, без бляса, което се предлага в няколко цветови опции. Покритието High Matte съчетава матов външен вид с текстурирана повърхност. Мат двулицев осигурява постоянен матов външен вид от двете страни на продукта. Дървесен двулицев е имитация на дърво от двете страни на продукта. Digital Print – дигитално отпечатано покритие с матов брашлян отпред и зелен от обратната страна. Бял гланц двулицев е с двустранно бяло покритие, което улавя и отразява светлината, създавайки впечатляващ визуален ефект. Камуфлаж – характеризира се с матов външен вид и имитация на камуфлажни шарки. Също така бихме искали да отбележим, че предлагаме 26 индивидуални цветови решения. Нашата палитра е много обширна. Всеки може да избере по свой вкус и цвят, както се казва. Основното е да не се изгубите в изобилието. И най-важното е, че ако внезапно се наложи да смените някой елемент в оградата, не е нужно да се притеснявате, че той ще се различава от останалите, тъй като оградите Miradex запазват цвета си, не избледняват дори след 15 години и който и да е от цветовете, винаги ще е наличен на склад. Сега нека ви разкажа по-подробно за нашите модели и как се различават. За любителите на класиката имаме модел Tisa, който включва вертикален монтаж на метални летви, които са заоблени в горния край. Symmetrica е с хоризонтален монтаж на летвите. Клиентът може да монтира всеки модел според собствените си изисквания. Плътно, така че да няма разстояния и видимостта да е ограничена, или монтирани с различно разстояние между летвите, но в този случай съседите ще могат да виждат какво правите. Вие сами избирате дължината, което е много удобно. Може да варирате от 40 см до 2 метра, а ширината на всички летви е цели 11,5 см. Нашите летви са 25% по-широки от на повечето наши конкуренти и това прави нашата ограда по-привлекателна. В модела Symmetrica дължината на летвата може да достигне до 2 метра, а ширината е 11,5 см. За моделите Tisa и Symmetrica имате много богат избор на цветове, общо 26 цвята. Както виждате, изборът е много голям. Можете да ги комбинирате както пожелаете, но имайте предвид, че някои видове покрития на летвите може да имат разлика между лицевата част и гърба. Уникалността на тези видове огради е, че те могат да бъдат монтирани както на равен терен, така и на склон по всяко време на годината. Но е важно да се има предвид, че тези модели трябва да бъдат поставени на твърда основа. За качествения монтаж на моделите Tisa и Symmetrica ние осигуряваме всички необходими части. Ще ви разкажем как да монтирате правилно нашите огради в отделен видеоклип на нашия канал, така че не го пропускайте. Тези модели, които искам да ви представя, са тип пано. Те са много търсени сред клиентите. Това са Atlas, Sigma и Pyramida. Всички те се монтират хоризонтално. Тези огради запазват вашето уединение, тъй като са напълно непрозрачни и в същото време не създават парников ефект в оградената зона, тъй като пропускат въздуха да преминава перфектно и осигуряват отлична вентилация на зоната.
Атлас, Сигма и Пирамида са универсални. Могат да се монтират върху метални стълбове, бетонни и тухлени основи, като пълнеж на порти и врати. Оградата се монтира с ламелни профили, които са с различни форми и ъгъл на наклон. Както може да видите, моделите Атлас и Сигма се различават по формата и извивката на ламелите, а моделът Пирамида има симетричен външен вид, изглежда еднакво както вътре, така и отвън на двора. Що се отнася до цветовете, изборът е както при предишните модели. Доста голям. За моделът Пирамида предлагаме 10 цветови решения, а за Атлас и Сигма са 26. Дължината на всяко пано може да варира от 0,40 см до 2,5 м на стъпки от 1 см. Освен това, всеки модел има собствена дълбочина на оградата. За Атлас е 35 мм, за Сигма е 56 мм, а за Пирамида 93 мм. Както всички наши модели, и тези може да монтирате сами без много усилия. Всички допълнителни части са включени в комплекта. Специално за вас сме подготвили видеоклипове за монтажа на нашите огради и много други полезни материали. Щастливия и доволен клиент е най-добрата обратна връзка за нас.